5, 6, 7, 8, раз, два, и нагоре, 5, 6, последния момент, раз, два, 3, 5, 6, 7, пускам, раз, два, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7, раз, два, 3, втора фигура. Раз, два, три, ясна, лява, ясна. За да се получи този елемент, раз, два, три, ясната ви ръка трябва да след 5, ясната ръка трябва да е върху лява. Лявата изправя фронта на дамата и на 7 акцент е само в дамската лява, съответно по след ясна. Имаме 1, 2, 3, ясна, лява, ясна. Раз, два, три, 5, 6, 7. Раз, два, три, контур с предвижницата, дясната предвижница на кавалера води. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Раз, два, три. Пам, пам, пам. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8. Ой, ей, ей. 5, 6, 7.